Написал съм извод за 8 на 9. Ние сме на 8 на
Цял час иска това към. Да, обаче трябваше това отдавна да е станало. Значи... Няма нещо с година, нещо с 50. Не. Или да се ни намерим да има. Десетия, нали? Сега аз съм сложил, вижте, тази черта тук означава, че първият цикъл сме свършили. Сме почнали втори. Така. Сега кой колкото е показал по първият цикъл, веднага ги донасям и след това почваме. Кажете, коя е темата за днес? Така. Хайде за другия път да определиме. Темата ще бъде... Не девета, а 11-та тема на 60-та страница. Какъв е смисъла на законите и законността? Прескачаме, тъй като времето свърши практически. Така, първи номер има 0 точки, значи получава слаб по първия цикъл. Така, втори, кой е? Втори има 4 точки. Трябва 4 да ми пише. Така. Първи тук ли е? Няма. Така, трети. Трети има 4 точки, значи пак 4. Пети, шести и седми нямат никакви точки. Това са първото тема, не? А, четвърти, да. Не, това са първото тема. Първо цикъл. Четвърти номер има 3 точки. Ей, това са първият цикъл, не? Това за първият. Значи четвърти има 2 наказателни и 5 положителни, значи стават 3. 3 точки на тройка. Така, 5, 6, 7 двойки. Така, 8 номер, а има само 2 наказателни слабки. Знаете. Внимателно слушаме и който има комент. Свободата е нещо, което всеки човек трябва да се възползва и да не се възползва.
Ей, които закъснявате ли, възможно не е тихо. Виж как тропат като бай гайно в Виенската баня. Иска ли някой нещо да го пита? Така. Хайде, заповядайте. Свободата е вас граничност. Да си свободен, трябва да имаш право на избор. Няма само себе си, което да е време. Да можеш да се направиш нещо, просто да го кажеш. В един идеален свят, свободата на видеола, факт, реално, рядко може да срещнеш човек, който се наблюдаваш. Свободата да открива нови измерения, няма задължително и същите етапи. Същите задължения, които спират всяко твое действие или желание. Всичко е толкова, че когато живота някой иска ли нещо да... Свободата не дава чак толкова много, защото ти искаш да се прибираш на теб. Искаш да... Искаш да... Нашите звучи ние спасняваме за по-висок процент. Да не искам някакво е към. Кои повече... Кои са по-спокойни? Свободните или не свободните? Са спокойни, по-спокойни. Да, хайде. Никой не се вълнува и да чуе нещо, сякаш сте постигнали всички такива тайни на свободата. Ако бяхте поне малко, нали, се приближили до тия проблеми, свързани с човешката свобода, съвсем по друг начин щяхте да се държите. Типично българско отношение към свободата. Слабо ги интересува. Слабо ги интересува. Ето очевидната свобода. Очевидно е, с очи се вижда, че малко хора се вълнуват от тази тема. Виждате ли каква вялост тук, тая стая? Давайте сега. Значи, свободата не е само чувството, че това не е държащо, в вътрешността не е вижда, а заедно в него са две душа. Когато трябва да заповеде себе си, си да обхване целостта на човешкото битие, стане именно Thank you.
Така. Добре. Друг някой да? Аз съм да видя първото. Значи как свободата създава своя свят? Там, че свободата, за да се създаде своя свят, първо трябва да може да се изкара наяве. Има пред човека да се държи като свободен. Защото всеки човек има свободата. Не е до сил, обаче ако не може да изкара, тя да се обясни. Този човек живее и той не знае защо живее. Да, да. Чай да се кажем втората тема. Втората точка. Да, втората точка, какво не сте нещо да взема. Момците. Какво е богатство момците? Ами, какво е богатство нашия? Богатство, което не гледат, това е човещината, защото ако не си човешки, ние ставаме като животни. Това ни разграничава от животните. Не причина на тях. Те животите са по-свободни. По-свободни. Те нямат... Нека да се изкаже, няма да го прикъсна. Да. Че това не отличава, това не бъдат функциите, защото ако това го изглеждат, не ставаме една човек. Господине, да. Той по нашия работите, че ако няма, ако ние сме няма свобода, сме грех. Това е по-свободно нещо, което ще има и гледа. Няма. Аз имам привид, кое е тогава не буят, не. Мълчите. Аз имам нещо, което ти се чени. Само ти се чени. Били ли, ако не сме свободни, не няма как да живеем, ще можем да живеем. Живот, че живота е смисъл, обезмисля, защото живеем за някой друг днес за нас сами самоубийства. Това е решение. Това е решение. Да. Така, да, нещо друго има. Е, аз се направих, ще се кажа честно, впечатлението. Не си направил и най-малък опит да се доближиш до същността на проблемите. И разчиташ на някаква обща така култура, която изобщо е непригодна. Нали? Изказването ти това показва. А с предположение на лучкване няма как да се достигне до същността на проблема. Хайде. Свободата не е само чувство и съзнание. Свободата трябва да отваря човека си дете. Свободата е чувство, с което човек би бил полноценен. Свободата е мисълта, която удовлетворява спокойствието на индивида и той се чувства неограничен за всяка друга. Това не е всичко. Това не е всичко. Да. Някой иска ли да го пита нещо?
Когато се заличи границата между своя и чуждо, какво се става това? Давайте, кой иска си там? Аз? Давай. Всичките тук, които четоха, искам да кажа. Работата не е да намериш някакви изречения, които ти се виждат по-важни. Разбрал, обаче опитай се със свои думи да ги така обясниш. Нали? Може да направиш цитат и след това да кажеш, аз това го разбирам, така или иначе, нали? Да го изтълкуваш. Само ако беше взел тази точка, така да се. Понеже наистина има много точки, нали? Не може. Аз забелязвам всички да ги четете търпеливо, внимателно, да вникнете, да осмислите. Иска много време. А и вие не сте опитни в това отношение. Вие нямате търпение толкова. Обаче дори една точка да беше взел, е това за общото. Да го беше изтълкувал тук, да го обясниш на другите, така че да го разберат, ще ги ти пиша много точки. А ти си избирал две изречения толкова. Нищо повече. Ако то може да е важно, опитай се да го обясниш така, със свои думи. Господине, той казва важното, не разсягало го, защото той като каже важното, то важно. Другото е към не, същата, бори само че. Вижте,
така трябва да го каже, че да попадне точно в същността на проблема и да го направи опит да го изясни с малко думи. Защото е това, което ви го каза, ако ми го прочете още веднъж, и аз попитам какво разбрахте, много се съмнявам дали нещо изобщо ще трябва. Да. Кажи. Старайте се само със свои думи да казват, нали? Не е интересно така да взимаме пропагандата по нещо и да го повтаряме. Друг иска ли някак да каже тази тема? Собствеността. Всичко, което тук се изчете, нали, оказва се, че точно най-възловите важни моменти, точно по собствеността, твоя собствеността, твое значение има тя за свободата. Без собственост, той няма как да реализира свободата си, нали, да постигне действителна свобода. Да. На времето, когато комунистите, вие сте учили история, нали? Взимат властта и те искат, нали, да правят ново общество. Това досегашно общество им се вижда несправедливо и така нататък, имало бедни, богати, имало алчност и така. Те искали да направят едно много хубаво, хуманно общество. Обаче, първото, което правят, е да ликвидират частната собственост. Сметнали, че като се махне частната собственост, няма да има различия между хората, няма да има бедни и богати и живота ще стане прекрасен. Някои хора и до сега си мислят така. Ако частната собственост била източник на всички злини, нали, на злото, защото хората си завиждат и така нататък. Ето сега това е проблема. Заличи ли се границата между лично или частно и между свое и чуждо? Какво става? Социализма или комунизма е установил общество, в което няма частна собственост, т.е. всичко принадлежи на всички. Всичко е на всички. Няма мое и твое. Всичко е на всички. И какво, докъде се стига по този начин? Всичко е на всички. Всичко е на държавата, обаче държавата е представител на цялото общество, нали? Значи всичко е на всички. И какво става според тая? Така са го замислили. Обаче реално какво става? Оказва се, всичко става ничие и всеки почва да се го чувства по някакъв свой начин и на тази основа се е крал толкова много, колкото изобщо е било възможно. Всеки е крал колкото може, най-много са крали тия, които са били упълномощени от държавата да управляват тази собственост, директори и прочие. Те си я чувствали изобщо като своя. Да, ама имамо и за народа, а сега няма за народа. Те са двойни хора. Как така да са били? Не, тогава е няма пари, обаче някои хора са били усмихнати. Някои хора, а това са глупости вече. Как така, чакайте, хората са различни. На някой може да им е харесвало, да им е допадало онова общество. Някой пък може съвсем да не са го харесвали. Добре, да сте, някой допада това, някой други. Така е, така е. Ама вие казахте, че хората били доволни, значи всички били доволни. Ето аз съм живял тогава и не съм бил. Не ми е харесало. Ужасно беше, отвратително. Някой ще ти командва какво да правиш. Защо е отвратително, господин? По много причини, по много причини. Най-вече липсва свобода. Никой не те счита за личност. Други хора решават кое е правилно. А сега даже... Сега решаваш сам. По това време даже всеки трябваше такова да мисли
смисъл, тя ще има една мисъл. Еднакво, да. Еднакво мислеха и който мислеше отделно го или... Който не води на такова. Той първо, нали... Нали, който мисли различно от другия, затвори или първо. Или психиатрия. Психиатрия в концлагер, затвори. Обаче хората не са смели да кажат, че мислят различно, не? Като знаят какво ги очаква, предпочитат да си мълчат. И тогава хората абсолютно наистина по всички въпроси си мълчат. Или ръкопляскат на всичко, нали? А даже в един момент и мълчанието може да се изтълкува като знак за несъгласие. Значи трябва да, дори да не си съгласен, да ръкопляскаш, за да не правиш впечатление. Нали? Всички ръкопляскат и ти ще ръкопляскаш. Това е отвратително. Нали? Абсолютно лицемерие. И някой, ако човек си позволи така честно да каже точно какво мисли, винаги е заплашен да се намери някой да иде да направи донос до властта, той не е съгласен с това, с онова. И става огромен въпрос. Просто хората нямаха право. Това ги е бил страх. Така. Вие това не може да си го представите. Толкова ли си няма ли кой, че ако се дигнат всички тези на бунт, които ни харесват, ще го свърдат това пъде? Страш, голям страх. Ето българите до сега не са се избавили от този страх. Държавата им се вижда нещо толкова мощно, че... Мощно, нали те са държава? Точно така, да. Но ето това е втълпено. Вижте, поляците са пример. През цялата история на комунизма постоянно са протестирали, стачки са правили, въстания са правили. Не са се примирили. И всекидневна са протива. И какво са постигнали с къстите? Поляците поне са си защитили честа като нация. Не са стоели като овце, както ние сме стоели да ръкопляскат. Нали? На всичко съгласни. Ако сте гледали, има много хубави филми полски за ония времена. Ще почувствате това нещо. Една нация, която не е позволила достоинството ѝ да бъде потъпкано. Това е много.
Не, съм казал, че може. Той, че си го е позволил, това не значи, че може.